Здравейте на всички! Аз съм Букбул1000 и днес отново ще играем Minecraft Survival епизод 13 с брат ми. И да започваме. Клипа няма да е много дълъг, защото нямаме време. Тук, както виждате, правихме много купчета, събирахме мейс, направихме подобрение, направихме си бар. Тук мама къщички. Какво ново направихме? Това твое дело ли е? Да. Добре. Да, това всичкото го оградихме с стъкло. Много яко изглежда, сме много предпазени. Нещо ново, да, това е ново. Ето това, тук. Брат ми го направи. Нали, че го направи? Да. Бабар също да го направи. Дай ми, господа. Не бе, човек, не. Аре, човек. Човек, престани. Давайте. Възбранен ли си? Да. Не. Тогава ще примча. Телепортваш се. Не, да се убиваме. Добре. Спирам. Ари! Не! Убих те. Аре, да. Не ми си взимаш нещата. Къде са ми нещата? Взех си само едно салонче, а не. Не, всичко си ми взел. Къде са ми нещата? Сега ще ти кажа. Да, видях ги. Не. Да, ако обича с момиченце. Аре, бях толкова голям левел. Бях 79 левел. Що ме убива? Бях 79 левел. Бях 79 левел. Че първо започна? Отвращение! Няма пи! Ама искам аз да убия. Добре, не Руди. Излизам от сървъра. Спирам. Излизам. Спирам. Къде? Спирам, ай. Отвращение. Излизам край. Аре бе, Джонвай, аре бе. Ако не прощаваш. Добре. Дай, господа, какво правим? Зайче. Така бе, свиньо. Свиня, къде бе? Не знам, брат, аз искам да убия животни. Ще убия всички животни. Без кученцата. Добре, дай зайче. Добре. Всички, дето ми дадах. Зайчето, къде? Видяхте ли, хора? Това беше иллюмина. Кричи, злато и зайче, искам да го трепя. Заклещи са май. Супер. Между нямаме никакви животни. Ще убия там в колата им, има ли някакви? Не. Чакай си кирката. Биби. Освен кочетата, имаме ли там нещо друго? Не, няма да ги убиеш. Няма, имаме нещо друго, освен кочетата. Крави. Горе. Не, тук. До кученцата. Аз ще освободя кученцата. Добре, пък как аз убием кърнавите. Поне кученцата да не гледат как кравите умират. Остави някой за мене. Добре. Не. Пусни кравите да ги гоним. Да ги гоним с изкащари. Пускай ги. На кученца. Добре, пускай ги, ади. Бягате! Пускай ги. Пускай
Кравите. Бягайте! Айде. Не би с кученцата! Знам бе, аз само да излезе. Те те убият. Те се опитват да те убият. Те се Сериозно ли? опитват да те убият, защото аз ги опитамих. Дай на мен, Абе, бе. нима пипай, че бе, тъпи Не го псета. убивай! Не го Ами- убивай! Бе, да се махни от мене. Удрай го! А, не. Махни от мене. Виж, дай ме господа, турка. Ко правиш, бе? Убием него, той не го убивай. То, как да се казва? Ще се казваш улична превъзходност. Съгласен ли си? А? Съгласен ли си? Добре. Щом съгласен, добре. Ама... Улична превъзходност е забелязана. Айде. Опа. Тук виж какво направи. Да бе, знам, ето. Ама... Трябва да има още едно. Не. Ти играйте. А, той в мен. Ти играйте и ги служи. Не, отдръпни са. Искаш да ги сложа пък. Служи ме, искам аз да живея с кучето. Давай. Живей. С кучето. Дай ми, господа, кучето ще си има нов приятел. Хайде. Ама ти си в отделна очи там. Че е в другата створа. Ама ти ще си в отделна очи там. Тъп се. Стоиш там. Разбра ли ма? Да. Ти ще умреш. Не! Арви роди! Добре, Ари. Убивайте псе. Шадоу Хекс е мъртъв. Абе, сти си говоря глупости, защото това не е як. Свобода при жена ми! Скъпа! Къде? Абе, не бе! С кучето ми. Ама сега да не се родите малки. Внимавай. Искам да се родим. Скъпа, искаш ли да те убие? Да! Само едно ударче. Ама той ще умре от да, защото и аз един път го ударих и ти ако един път го удариш, то повече няма да живее. Той е мой любимец. Не знам да стоим. Аз го освобождам куче. Ела, куче. Куче, улична превъзходност, идвай. Свобода ти слагам в ръцете ти. Свобода имаш, бе. Мейч си. Тревога, ендерман навънка. Да, бе. Да. Ендерман, не би да, кой го уби? Ще го уби. Така. Брат ми ще е такова Ендерман. Ще би. Чай, там не съм купал. Убивам Чакай, на ендерман. тук не съм купал. Умирай. Кучето избяга. Какво очакваш? Куче, влез. Влезай, бе. Куче. Идвай, куче. Дами господа, никакви Той избяга. диаманти няма, никакви диаманти. Куче, влезай. Куче, влезай, бе. Що стая? Забравих да знае факли, ами нищо е. Имаш ли купчета? Много е диди... Какви купчета? Защото кучето се избяга да го ограничиш малко, да създава нова лампа. В честа имаме... Куче! В Ама кучето не ме брат! Куче! Брат!
В честа има 1000 стека кабелстон. Много има. Измило. Не се чето и тъп куче. Нема... Следа. Куче! Куче! Къде си, ма? Къде си се навел? Куче, идвай! Чакай. Не го убивай. Куче! Идвай. Ма той избия да, дай да го убивам. Не, Поне да го заколим. не. Куче, куче! Идвай. Абе. Куче, на къде си бягаш, ма? Предупреждам те, че идвам и имам енчайтнат. Имам три енчайтнат меча и съм си наточил за уличната превъзходност. Да за Куче, не! тук има още едно. Забравих ли, че тук се беше заклешло още едно? Готово, няма да избяга. Не Виж, го ела. убивай на свобода, няма да избяга. Добре. Абе, ту! Скочи през една дупка. Убих. Аре, улична превъзходност, повече няма Чакай. да ме виж. Чакай, искам аз да го убия. Две псита. Ама искам аз да го убия. Убивам ги. Чакай. Не, искам аз. Убих едно. Аз. Убих и другото. Добре, искам аз. Шегам се. Той е там. Не искам аз. Давам ти да го убиш. Добре, искам аз. Дай. Тук ли това ли е едното? Да. Не го убивай, моля те, искам да не е домашен любимец. Ти ми каза да ги убия. Дай купчета, запълни го. Кое? Той. С какви купчета? Леко си. Ема- Стон. Добре, айде. После ще мислим. Ами, защо ти искам кучето да не страда? Къде е то? Аз губих. Виж си. Дами господа, това ще е. Надявам се да ви е било забавно, смешно. Да ви хареса клипа. Долу в описанието ще има канала на брат ми. И да. Той ще качва клипове в понеделник, вторник, Понеделник, сряда. понеделник, сряда, петък и неделя. Пък аз долу в описанието ще има кога ще качвам клипове, ще има и кога и той ще качва клипове и да. Надявам се клипа да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и да пишете в коментарите. И да, чао! Чао на всички, ще се видим в следващия клип.